Когато започнахме да го правим, ние имахме съвсем други идеи и се сбъдна китайското пророчество, че когато тръгнеш без да знаеш на къде, стигаш някъде другаде. Да. Така че ние тръгнахме съвсем други неща да правим, които началото се разбра, че не могат да станат, но понеже сме почнали вече нещо да правим, продължихме и стигнахме до тази ситуация. Какво да ви кажа, минахме през доста така интересни перипетии. Вода и канал Варна много ни помогнаха, но и ние помогнахме на тях. Открихме доста неща за себе си, опознахме се. Да кажа няколко думи за кавитацията. Всъщност всичко тръгна от това, че трябва да се обработват водите с цел да се убият вътре всякакъв фитопланктон, който съществува и най-вече и Escherichia coli бактерии. Оказва се, че има няколко начина. Сега ги убиват по и модерни начини. Така нещо може би ще направи известна революция, ще попречи много на шведите. Шведите сега са водещата фирма, която така унищожават бактериите Escherichia coli с специални ултравиолетови лампи, с точно определена дължина на вълната и биват тези бактерии. Но се оказа, че може да стане по много прост и лесен начин. Ние самите бяхме учудени, трябва да кажем. Не очаквахме такъв ефект. Какво правим? Тук правим кавитация. Кавитацията се постига. Кавитация всъщност означава такова явление в течностите, които когато преминават през стеснена тръба, повишават скоростта си и това рязко намалява тяхното налягане и започва да се изпарява. При това изпарение на водата, т.е. тя се изпарява при ниска температура. Тя може да се изпари при температура 1-2 градуса над нулата. При това изпарение това разкъсва, убива бактериите и фитопланктона. Фитопланктона много лесно го унищожихме, с Escherichia coli имахме повече проблеми. И тогава ни дойде на ум, че нещо може да го направим, няма нужда да се хвърли хлор в басейните, който дразни кожата, дразни очите. И особено такива басейни, които се използват масово, там прекаляват с хлора, защото за тези, които имат такива басейни, по-страшно да не се разпространят някакви болести. И направихме това изследване. Всъщност в това съоръжение аз вече не съм участвал. При мен беше просто идеята как да го направим. Между другото, сега при нас имаме в Морско училище един докторант от нашата катедра, който ще защити докторска дисертация на това нещо. Няма да обяснявам сега какво е това кавитация. Това е една тръба, която се свива, намалява сечението си. Така работят ежекторите. Например, дамите може да помнят, на времето имаше такива парфюми, като стискаш прекарваш въздух, който се носи стеснено място, налягането пада рязко, засмуква се парфюма и се нанася по тялото. Абсолютно по същия принцип, т.е. това не е някакъв изумителен принцип, който ние сме измислили, ние просто измислим къде да го приложим на друго място. Надявам се това нещо наистина да намери приложение. То може да намери приложение, но много е важно да намери приложение поради факта, че не обработва химическа вода. Тоест водата се остава такава, каквато е. Интересно е, че при това изпарение също молекулите се настроят. Водата е много интересна молекула, диполна молекула и при това изпарение молекулите се настроят в зависимост от магнитното поле на Земята и започва да действа много благоприятно върху организмите. Само върху всички живи същества. Включително е много хубаво с такава вода да се полива. Това нещо дига реколтите. И този експеримент направихме. Нали ви казвам, тръгнахме на някъде, се оказахме на съвсем друго място. Желая успех на господин Мишков и компания. Винаги ще му помагаме с научна дейност, когато можем и където можем. Така че идеята е едно, но реализацията вече е нещо съвсем друго и трябва да ви кажа, че реализацията никак не е лесен процес. Това е много труден и дълъг процес. Поздравявам го за това, което е постигнал и благодаря ви за вниманието.